Аз що съм с гайвилица? Искаш ли такова кола, искаш ли? Какво е чудо, бе? То силна ракия. При 48 градуса колко? Колко? 48. Защото на Мичо Стайков 50. Пепе, Не да се пи. сода. Чех е 55. Я правят. Ама защо викам ние още малко да беше такова? Какви са тия 50 градуса? Тя ще изветри. Айде на здраве. Това е другия път. Нали зачукахме? Еми аз. Айде. Сега. На здраве, миличко. На здраве. Айде, биби. Айде, Билянче, на здраве, моето На здраве. момиче. На здраве, дай. Кристофър, ти избира? Кричо, обаче симпатяга. Няма грешка при него. Няма грешка. Няма. Той още от едно време нямаше грешка. Помня го, като дойдеше на Търново още. И Два що? пъти ли си идвал? Два пъти си идвал на Търново. Сега Хубаво Билянка е момче, рида да да идва. и обавя. Вълкодава. Билянка не знам дали е идвала. Билянка не има. Не знам. Билянка не е идвала. Пепе, вие ще минавате къде? През Търново ще минете. Ами не, чакай, към ние отиваме. Не, няма да И минаваме. как няма да минавате? Бяла. Дай му още месеца пържо. Бяла Попово, бе. Търговище. Там. Има малко от Ките, пържо. когато надолу. Не, мисълта ми като се връщате, и да я оставите в Търново. Кого Билянка? Те имали задачи. И много голямо парче. Ама не, то тогава няма да... То чак 31 август ни деня там. Ние се приберем на 15, бе, може да постои 3-4 дена, ако реши тя, ако иска, ако нали, на вас не Ако ви иска пречи. без Леля си, не знам. Точно, че Трябва да си не, тя прецени. няма. Няма да има компания, бабешка компания, ако потърпиш. Аз Няма друго. майка ти на времето я водех по дискотеки и купони, обаче аз вече... Ма ти беше не сега, ама. Аз тогава не по-малък и активен бях. Пък сега Да, вече съм сега. пасивен в това То и аз отношение. вече съм бракувана. Ходихме много мали. На дискотека няма да ходим, ама на разходка ще ходим. Те баба кани. Са караш. Кой бърка да ти на дискотека? Много ли са караш? На разходка ще ходите, после тя влачи нагоре по паважа. Ама как се казва Прибира тази само с такси. Добре, за нора, Няма да върви, вървиш, бе. ще остане. Си решиш, аз не мога да кажа. Ти в Търново не си идвал, така ли? Идва на екскурзия сега. Нищо не ми вярвам. Ма не, вкъщи не е идвал. О, той върви от моите стъпки. Аз отмествам, Ще той дойде един-два дена, ще й бъде интересно и край. Повече ще иска да прибега. Еми да, защото там ние точно тъй става. като Тя няма. обича. ще фани вяра. Надолу върве. Е пусто нагоре, малко баирче, да и не мога да вървя. Аз не мога, аз да тискаш ти. Не ми стига въздуха, кръста му. Това е много замърсен въздуха там в Търново, вече не стига въздух. Точно нагоре вече. То голям баир до дома. Особено пък като си напазарувам нещо, пък като си взема едно такси и до психото там, до болницата ме закарва. И с чантата наперена, кой ти вървял с такси? Никой не ме е видял, че съм слязла от Разбира таксито. се, нали? И А те- то къде минава долу? Не, през болницата. През През долу. болницата и направо от дома. Ти през пътечката е. Ма не водиш тук отсам по паважа, не. Там не ходя. Едно време баба ти Елена като ми вика, искаш ли вика ти придъм? Не, аз викам, да ми се Я придъмча пусни ушите. това. Тя вика, как си придъмчиш? Аз съм им тяпила ушите и на Пепа и на Снежка. Това фолка. Не съм аз, аз ги Така, водя. ти знаеш ли какво ще направя тази като се придъм? На Пепа ги проби Дора. И аз Дора. с десена и вика съм чувала, дали те бълче. Симон, чай. А пък Няма, вика, ще идем сега на едно място, ще ти придъпчат ушите, спокойно, няма да се притесняваш. Не, това се отказва. пък- Почва на риба. Снежка не ще две обици, ами 3 иска. Аз се викам само две, могат две дупки, повече не.
Ходихме обаче, ти искаше 3. Те 3 да е. Ама 2 само ти после третата си се дупнала. Не Ние такива големи игри. Е, с такава игла. Значи, отпуснала съм се от мене. 3 дупнали. Ама не, не. Вие при баба ще вървиш, при баба ти Елена. Ти имаш ли? Имаш ли? Имам, ама тук нямам. Искам тук две. Тя иска трубици. Искам две. Готово бе. Като Ето абориген. видим бе. Като абориген. Ще я правим на абориген. Тя пак аз И на носа тук. Не, тук, тъй ще ги Да найдем. правиш билета връзал. Тя баба знае, те вика. Бабо, я вземи от това силенце да видиш за какво става въпрос. Твоето ли? Аз съм го правил, да. Бе, купувам мляко и си го правя за човек. И със сирва. Тъй. Лъжата. Ма, Ти от твой човек там. Добре. Има вкус за мляко. Какво е хубаво? Тук има 7. То пред тебе се пресегаш на другия. Пресно сирене купувам. Това да, де съм го правил, Овче сирене. по-малия. Ало, вай, ели какво. Мале, докато и пресно още не е се осолило. Яда по цяла тенджурка купувам. 2-3 кг къде вземе и яда. овче. Ей, Да, овче сирен, овчо да не доближи до носа ми. ама то не мирише, знаеш колко е чисто хубаво. Аз мляко Ние не умираме за такова пресно сирене, сирене. моя, О, пресно, бе, само То е дай много виж какво полезно става. и за костите. И как? Кое па е в Дейвол сега, тук в България не знам Дейвол. Документален филм ли снимаше? Това малко ми взима чехова, сега съм да си чехова. Не може нещо. Открадна го или честно? Кой, вълкодава ли? Трябва да имам в... Вълкодава. Ама ми взима. Рекито там. Чичо, малко ти какво правят? Те са на Казанлък сега. Ти на морето. Еби, добре. Добре. Слушаха ли? Колко да слушат, кажи. Децата ли? Ами, слушат колко като деца слушат. Те не могат да слушат като възрастни. Една сутрин събуждам се, аз спях с Йоана. Събуждам се, Йоана я няма до мене. Бях, викам, къде отишла? Не ме е събудила. Измъкнала се някъде тихо. Викам, дали отишла при майка си да спи. Поглеждам, тя е на терасата. Облякла с моята тениска. Взела си книжката за оцветяване, моливите, всичко там. Нагласила си на масата, седнала си и се оцветява и гледа към морето, и се оцветява и гледа към морето и се оцветява. Излизам, тя едва ме погледна, творческо вдъхновение там цари, нали, и продължава да рисува. Крещеното е рибица. Не иска. Тя Карначи. преценила да си Той изяд. почиваш, да не те Искаш ли още притеснява. супер? Деца на море, те сме почнали да ги водим. Трябва отзад в кисията, да знаеш. Само, че Няма е да- малко смотано. Билянка сега чичиришка. Не е смотан, изобщо много хубаво. Мирише, аз много ми харесвам. Напиха на баба ти Много на лимец. чисто новия матрак. Да научи. Знаеш какво спа, че дядо ти Йови бил ударал това? Верно ли бе? Камбанарията. Той ходих на морето, че. Да, това здрав старец. Те за дъжд ли са молят? Йови, там отходихме, да. Да, много зор. Е, бъда ли, вярно се не. Аз му гледам телефона, ама къде звъна да Не е удобно, да. О, здрасти, какво правите? Те наши питат, няма да идват. И кошей кажеш. Не, ще варим на крайно. А, каменка там. Това по интернет ли това да прави? Не му е питане само Да. за 100% му изпитам. Не, ние видяхме той. Тя звъна на то собственика и той каза, дай си имейла, аз ще направя оферта за вас. Ама ви Няма през тези сайтове. през букинга ли къде? Не. А кой сайт? Направо директно през това. Той пусна по имейла, пусна оферта, тя потвърди, че Ние не харесва. видяхме първо ваучера, но не съм го купувала ваучера. Защото не Просто минава през само сайтове. запитване, да видя дали е реално, защото той измами, нали се сещаш, че на днешно време толкова пак ефтино чак, пък не мисля да повярвам. Ема, що то през За това пък децата излезе го още пишеш, по-ефтино. ще да попитам за децата, да. Той като направи офертата за 4 мани вече, Той защото прави. там не е за
човек Да. купуваш ваучер, а не Да. за четирмата. И той е прав. Офертата и аз се одобрих. И... А иначе през това излиза 1000 лева. Да, бе двойно. Ми да. Ами 1000 даже е малко. 1000 лева да читаш човек, ако ти каже, че па не е скъп. Чакай сега, ма 10 лева, 640. Души има, души Той има. човека изглежда... Нали се сеща сега? Не. Нима и Правите